седмицата на Дарик Радио. Сега трябва да имаме пряка телефонна връзка с бившият главен прокурор на Републиката, господин Иван Татарчев. Добър ден, господин Татарчев. Добър ден. Вие имахте ли информация за тези подслушвателни устройства, които все още не са демонтирани от жилищата на Бодека и в които вече живеят висши власти имащи от България? Никой не ме е информирал, че има там подслушвателни устройства. Но за мен беше ясно, че МВР подслушва повсеместно. Те си служиха с друг номер. Включат на подслушване близък на този, който желая да съдат, и като знае, че той се обажда, осъществяват подслушването по един малко по-дълг начин. Добре, но дори близкия не би могъл да бъде подслушван без съдийско разрешение, според действащото от 1997 година законодателство. Разрешения се даваха много лесно, защото най-напред аз съм давал разрешение. Когато ти представят искане, ти не можеш да провериш точно какви са основанията за искането. И обикновено давахме разрешение за подслушване. След това вече тези функции преминаха към съда. Вие самия имате ли така основание да смятате, че сте бил подслушван? Многократно съм считал, че съм бил подслушван. Имах и доказателства за това, но за мен никой не писа тогава вестниците, макар че съм поставил този въпрос. Сега това, ако е вярно, което може да се определи само с една дума, че е безобразие, но не се очудвам и да е, защото знае се кой оглавяваше Министерството на вътрешните работи. Добре, а какви факти ви карат да мислите? Казвате, че сте имал доказателства, че сте говорил за тях, но не е било писано. Кой е най-фрапиращият факт, че бившият главен прокурор Иван Татарчев е бил подслушван, докато е бил написан? Многократно са ми предавали това, което никой не би могъл да го знае, освен ако не е било осъществено подслушване. Така че това не са били никакви важни неща, защото какво важно може да говори човек по телефона. Само този, който страда от разни натрапливи мисли, може да очаква, че по телефон ще чуе нещо важно, което да постави този, който е обект на подслушването. Председателя на парламента... Единството, което може да се разбере, с кого е осъществен контакт. Но в случая тук не става въпрос за подслушване по телефон, а за поставяне специални средства, технически, каквито са така наречените бръмбари. Но доколкото знаят, тези бръмбари нямат много дългогодишен живот. Те имат сравнително кратък живот, така че ако има такива бръмбари в жилището на господин Филчев, те не са поставени на времето, когато жилището се е ползвало от Бодека. Тоест искате да кажете, че не издържа тезата на председателя на парламента, изказана преди малко в седмицата, и на вътрешният министър Емануил Йорданов, че това са много стари устройства, слагани при самото строителство? Не мога да кажа, защото не съм втечен на въпроса, но според мен господин сегашният министър на вътрешните работи, той е почтен човек, не си служи с лъжите на своя предшественик. И ако той го е казал, след като извършва проверка, това е вярно. Добре, но господин Татарчев, най-смущаващото в държавата е, че... Накара да направя проверка в дома си и по частен път, за дали при мен не е поставено нещо. Най-смущаващото е, че висшите управляващи в България, включително ето и вие като главен прокурор, нямате информация. Господин Бонев също отрече да е имал въобще информация за наличието на тези подслушвателни устройства. Малко поставям под съмнение това, което ви е казал господин Бонев, защото при него е менталитет. Лъжата е нещо обикновено. Добре, благодаря ви, господин Татарчев. Бившият главен прокурор Иван Татарчев в седмицата.